2:30, поне аз да е. Аз станах в 3. Сега часът е 10 без 10 и пием едно кафе, пък ще ходим да разгледаме. Сега отиваме на първата ни спирка, която е централния маркет, което е като халите горе-долу. И ще видим дали ще харесаме нещо. Си хареса. Не си харесахме много неща. Беше супер огромно, май го водят даже най-големия в Европа. Подобен беше този на Барселона, даже почти същия. Но имаше като цяло повече неща. Сега сме за сувенири, ама не знам. Разхождаме се. Вече почва жегата да става. Тук сме сега на единия от площадите, дето трябва да отбележим. Много е красиво. Ама е направо. А цените са топ. Ама то, всъщност, това може би е най-ефтиното място до сега, където сме били. Сме били на бая места, така че... Супер. Всъщност тук сме на катедралата на Валенсия. Даже тук ни обясняват нещо, не на нас, но ние се скъпваме. American pilgrims. So American, they don't go that way, they come that way. I don't know why. I don't know why. Сега ще се качим на кулите, за да видим целия град и струва 1 евро. Тия стълби не са за подценяване, обаче ето гледате. След като хапнахме, стана време, в което може да се настаним, а хотел беше наистина много готин. Хотелът е 4 звезден, обаче чак по толкова не очаквах. Има самобръсначка с крем за бръснене, четки за зъби има гребенче, някаква гъба има, тук някакви сапуни, крем за тяло, нали? The most important one. Най-важното. Снак бар. След малка почивка отиваме на пътешествие и си купихме вода. Струва 24 стотинки. Такива евро стотинки, но пак стотинки. Yes, sir. Всъщност да поясня за този музей. Също има студентско намаление и пак струва 1 евро на човек. Никой не гледа за документи. Ние наистина сме студенти, понеже сме честни хора, но все пак. Добре, има някакви попадения в този музей, като цяло за 2 лева толкова, за тези пари толкова, нали? Ама има някакви интересни... Ето го Пинокио. Добре, свършихме с разходките, 1000, милион, не знам колко крачки и е време за хапване. Тук е много готина обстановката иначе. Сигурно се вижда, че е съвсем празно, обаче то по принцип испанците ядат в 10 вечерта, а ние пък сме... Да, ние сме си по българско време и няма как, трябва да хапваме нещо. Гладни сме. Да.
След вечерята, разбира се, има място и за десерт. Чакаме си асансьора за закуската. Добре, отиваме ето тук, където беше картата. Първоначално си взехме метрото в другата посока, защото е грешка, ама правихме се веднага, така че няма проблем. И отиваме да свършим малко работа в общината там и после ще видим. Буквално срещу общината сме на обяд. Толкова близо беше ресторанта до общината, че няма време даже да се доскаже да влезем. Но сега ще обядваме. Къде ще ходим? Опа. В парка. Какво ще правим? Ще караме колело. Ти можеш ли да караш? Не. Това всъщност не е шега. Много съм зле. Най-много се пребира, ама... Да. Не съм карала сигурно от 5 години, не знам, отдавна. А той малко е новобранец, но добре се справи. Абе не умряхме, аз очаквах да умрем, но не умряхме, така че всичко е наред, свърши ни времето и сега ще ги върнем колелата и ще трябва да хапнем, защото Гладни сме. някои калории. Трябва да дам мнение. Аз вече ги пробвах тия картофи, са много хубави, защото са истински. Много добре. Направо съм в кома. Това беше нещо огромно. Направо кома. Това сигурно... Това е ръката ми, чак. До ръката ми.